започна спорът Меси или Роналдо? Аз си знам отговора, няма второ място. Кристиано е магия, Роналдо е класа. Роналдо пише история, матч след матч не спира. Кристиано с топката, всички замръзват. Прави ги на възлизащите, се объркват. Една крачка, два финта, после точен удар. Роналдо е художник, футбола е негов дар. Меси гледа Роналдо как прави финтове. Кристиано продължава, никога не спира, докато едни си стягат багажа за дома. Роналдо пак е там и мечтае за купа. Роналдо, името е хти, целият стадион за Кристиано шуми. Меси си резервира билета за Аржентина. Може Роналдо да е загубил матча, ама нали знаете кой прави най-яките финтове и кого копирате?